за 100 човека. Вали гърми за опта и патрона, пак му върви и той е човекът на България. Bulgaria S-класа Мерцедес, Яша Октай Патроне, окай папатала. Хей, и Европа вали гърми за Октай дивака, пак му върви и той е човека. За 100 човека вали гърми за Октай Патрона, пак му върви и той е човек на България.